Здравейте, мили хора! Днеска е време за анбоксинг. Ще ви покажа какво имам в моята кутия за май, My Little Box. Тематично този месец е My Little Provence Box. За тези от вас, които не знаят за My Little Box, не са ми чели в блога, получавам 2 месечна subscription кутия, която е френска. Аз се получавам в Англия и в блога ми, ще ви сложа линка по-долу, съм описала сравнително подробно как я получавам с доставчик от Англия до България, как се поръчва, колко струва, детайли и така нататък. Получавам от около 6-7 месеца. Всяка кутия всеки месец е тематична. My Little Box правят доста разнообразни кутии. Всяка една е много пипната в детайл, изключително приятни са за получаване. Тотално си заслужават парите според мен. Така, започваме с майската кутия. My Little Provence Box. Кутията идва ето така. Се отваря. Обикновено е с панделка, която е брандирана. Винаги има картичка, която е с послание някакво. В случая тук се казва in Provence the sun rises twice a day, once in the morning and once after nap time. Картичка, картинка, която може да се рамкира. Аз си ги събирам в интерес на истина, тъй като са много приятни. После идва списание, което в последните всъщност, две кутии е във формата на постер. Сега ще ви го разгърна. От едната страна, не знам дали камерата ще го хване, сигурно не, но това е постера. И цялото списание всъщност е от тази. Опа, обратно, да. Надявам се да го показала правилно. И от тази страна е самото списание с всичките артикъл. Списанието в интерес истината е много приятно. Има в него beauty tips, има храна, има къде да се ходи. Обикновено е френско насочено. Винаги във всяка кутия има по едно non-beauty item. Този месец това са магнити, които могат да се отрежат и всъщност мацката да се облече с различни дрежки, с рокля, с чанта, с очила и с всичко. Много, много милички. Всичките всъщност My Little Box има такива картунс нарисувани дами и това просто има в тематика, така че е много нещо доста миличко. Оттам нататък това са картончетата, които са с какво реално получаваме в самата кутия този месец. Обикновено са на картончета, този месец са на брошурка. Започваме с Sunny Things Inside. Така, това е бижу, гривна, което всъщност е златна и изглежда така. The Sunny Cuff, Your Basic Maxi Dress for the Summer. Реално може да се направи гривната в малките дупчици, които има. Могат да се направят с кончетата, които са вътре в опаковката. Аз имам 2 вида син конец. Може да си я кастомизираш, така че на тебе да ти харесва. Така че това е готин подарък. Смятам да се заиграя. Следва кутийката, пликчето, което е с бюти нещата. В случая този месец са няколко неща, които са главно от L'Occitane. Обикновено има 3 до, в повече случаи 3 бюти неща, в случая има повече. Винаги има една изненада от My Little Beauty, което е марката на My Little Box. В случая е сенки за очи, които са бронзови. Така изглеждат. Доста приятни и пигментирани. Ако трябва да се купуват на тяхната страничка mylittlecorner.com, струват 9 паунда.
Оттам нататък следваме нещата, които са главно локситански. Имам 4 неща на локситан в мини размери. Първото е Мер и Мистрал Шауър Джел. Миниатюрна опаковка. Второто е Roses Rain. Френски ми не е много добър, но кремче за ръце. После има Body Lotion с вербена, отново миниатюрна опаковка. И последно е малко сапунче, което е вербена Leaf Soap. Мисля, че става за лице и за тяло, ексфолирано и така нататък. В принцип, аз много харесвам серията с вербена, тъй като мирише много добре. И това е в кутията. Този месец не са чак толкова много неща, реално магнитите. Гривната, която може да се кастомизира. Краяна, който е от My Little Beauty. И 4 неща, които са на локситан. И така, пълна кутия. Да видим какво ще е следващия месец. Благодаря ви, че ме гледахте. Надявам се ви била интересна. До нови срещи. Чао!